И здравейте, приятели на TeamBG, аз съм Теодор и днес с мен е Тодор и ще снимаме на CS. Така. Аз съм единица, той е двойка, играем CS 1.6. Але, виж, 7 единица, 3 двойка. Бай. Давай, влизай бързо. Така. Чайте само да увелича малко звука на играта, да чувате. Не, това е по-добре. Браво, аз пък си намалям звука. Така. Това е зеленото човече откача. Говори малко по-силно. Така, добре ли? Да. Добре. Аз пък съвсем намалих звука на играта, бе. Така. Кажи нещо? Така? Добре. Чай, че ли ми е много тих звука. О, ма изчакай да. Така сега ще ги мутна всички. Що? Защото така. Не може да си оправя така. Дай, така е вече супер. Така. Ти къде си сега? На Бруклин. О, аз съм на ярда. Има да ми някакъв лапът? Как? Пък къв. Не знам. Аз не съм в наша база, аз съм на ярда. И си взех емка. Дръпни се малко от компа. Малко. Защото леко се чува. Сега игра, не мога се. 30 seconds until it gets exploded. Това се боля. 20 seconds until it gets exploded. Чай, че остана вашия първия и сега ще ни разкаже играта. Няма да ги вижте. Бум, Много добър. бум. Няма. Игра е наша, ама то с много добър. Ако беше с плес, Мале! а ти ли знаеш ли? Не, аз бях на стълби и чаках. Аре, идвай път. Малко се спайсира. Аз съм само с един човек. С колко си на път? Двама. Добре, Аз отивам на хикса, защото си това. Аре, Джиния го свали. Не мога да се върна, бах ти смешно. Аре, ръчни ли, аз те чакам. трябва да се спайсирам. Нашия ръжка, да знаеш. И се върна, защото го е страх. Бягай, бе. Виж го тоя, къде си ти, бе, за малко да ни го видя. Нали беше свай севан на бъто, бе, мама ти стара. Аре, умирай сега нашите ще убият. Казах ти. Наредили чакалите умресни. Той ти беше чекал, мина ми зад гърба и ме уби, нали? Мина отзад от хикса, нали, бе? Да, бе. Ти снимаш ли, бе? Снимам. Как се караме? Не ядосваш, ма. Ти винаги така ме убиваш. Не, вече ме експерт. В принципа, по-интересно как снимаш на детмач. Стига с този детмач, бе, човек. Сега ще видя колко става и след малко ще идем на детмач. Ще имат разлика. Днес според мен не може да очаквате Skyball да играя. Той може би ще снима на FIFA. Да, аз вчера имаше клип на FIFA. Утре или други ден ще има клип на FIFA.
играем целя мапу, никак в случае. 30 seconds remaining. Дай столб. Ама съм сам на столб. А Саша бере сколько си. Аз съм с двама. Вече дойдоха трима наши. Ами, пак. И ние сме трима. Трима без мене, 4 с мен. Видя ли ме къде бях? Ще повика ли тук? Не. Ай, какво викам, аз един твой го хедшотнах. Видях се някак умря. И някак мога да ми вземе оръжието. Не си игра. Ти къде си сега? Нашите са на Бъто. Всички са на Бъто. Ние сме на стълби. Вие като влейте на стълби. Тази игра е наша. Ето ви един смол. Вай, кога успяхте да ги избиете нашите? Вай, най-лудия! GG. Браво, бе. Наша игра. То даже не си прави труда да обезврежда. Зеленото човече the best. Наистина трябва и така се користи. Зелените човече да бъде. Бе, този зеленото човече само му е супер. Но той наистина си е the best. The best ever. Ето наша първа, няма ще да маленка птичка. Се си? Този. Аз съм Хикс. Вече съм бил. Тръпни се от компа, шуми. Ах ти подва. Така. Пак шуми. Гледа, помни. Хората само компа ще ти чуват. Така. Кажи нещо. Така. Ало. Ало. Добре. И вие и ние имаме добър. Гледай, зеленото човече има само 6 умирания. Пак ти вкачал. Аз всяка игра пак ще намирам. Граната. Аре, лапа, аз съм с един, двама. Трима. Мама. Дето, Но нашите вече почти всичките сме на Бъто. Няколко да ни престане. съм на буква, на акти. Това не знам кой е пореден клип, който се опитваме да качим на CS. Се прецаква, дано това да стане хубаво. Ти ли беше Гедицо? А това е неща, които са лично, нали? Нищо не ме затрудни, така да се каже. Те двама, един от два. Ти без това умираш с това 5-7, че там. Ари, давай бъб. Два съм с... Аз съм на ярда или на стълби. Ха-ха! Нашата приби. Преди защото един мой ме пусна много гадно. Савен бето. Аз ти гадна ми се това. Я отивам на ярда си. Ярда сме нити. Аз съм от тебе и ние. Ние здравствили. Като сторя 10 кила ще идем малко дед матч.
Къде отиде това, бе, нинджа? Нинджа? Ооо! Ето, дето би сега с гранатата уби тебе. Да. Ма съм от тебе вече. Знам. Къде ходи по? Чай да стане после, аз сега малко да ги съсипя и тогава. А беше добро. Доста добро. Не, аз имам 6000. Но аз преди малко бяха някакво моя база и Купо компа шуми за световно, пак ти казвам. там има гиле. Така че сега тук твоя, вашия, тяхния първия ден беше, ще ме убие. Мистер Солата го стреля. То да го стреля, ама той е много добър. То нашия ще го свали май. Скрил се е някъде. Бай, ние не сме ли заложили бомбата, бе? Мамка му, бе! Не много ли си го чисте? Да. Защото това е един солачен. Аз мисля не мускам чисти. През стената ме прасна някакъв на 20. Тръгни се от компютъра, само компютъра ти се чува. Не мога сега, чакай Няма малко. не мога. Целият клип ще остане лайна за ти по компютъра. Бягай от тука, бе! За ти тебе на 13 ме оставиха. Какво се буташ там на вратата? Там съм. Буташ се на 100 насториха на 13 за ти тебе. Трябва да взимате бомби. Я! Този клип направо стана Виж го цяло тук. предплащия. Къде си тука? Този клип стана предплащия, казвам ли. Ама, Колко кила съм? 7. трябва да направиш с 3 приема. Това. Давайте на 100 уби, а на бомба. Дай! Аре на стълби, ама та няма на стълби. Това е! А там бомбаджия! Аз ще се чекаля, бе. Не, чуот! Къде Стига, бе, там? мама ти стара сега. Къде там? Къде там? Едно хей съм готов. Стига ме флашва, бе! Бях аз това! Чи беше? Не бях аз не съм си натал флашка. Не ми случва флашка. Няма флашка, не отключва. Хубаво, чихо сега. Какво сега да шут? Чихо, че ще умра. Къде плантиш пак? Работи си на флашка. На бъто ли сте всички? 30 seconds. Абе, Gets exploded. не, ние сме два на бъд там. Няма ги от тунел. Да, от тунел може да дойдат. Ама не ми се верно. Наша е тая. Я на вас. Въпросът е дали ще умра. Много добре. Спирам от бомба. Аз като умрах, ще се бяга. Аз ако бях на 100 нямаше да умра, ама... Карай. Пак съм с бомбата. Аз съм с 8 кило. Давайте на бут я. Да, аз съм на път. Ти не си, че ти гръмна бомбата и ми пак си зад мене. Чай, че ме плащаха жестоко. И едно хенце ми служи. Давай на хикса. Ми няма време на хикса, аз съм тук на пъто. Аз се заклещам. Аре, викам.
двама, трима. Мама ти да ми взимаш емката. Виж го тоя, бе! Тук е много хубаво да залетя, докато яхнеш. Не, ама след малко ще останеш сам. Ето вече си сам. Е сега, пълна срам флаш, никога не бях виждал. Наша. Сигурен ли си? Ако имат клей, ще я взимат. Ще бяха. Взеха е. Добре, измисли съм, ама типа. Ако я беше скрил някъде по-нататък, щеш да гръмне. Ето ми пише добре, че съм го измислил. Как местна в класа. Да, добре знам. Ама що казваш майна странна? Защото там, ако не бяха дошли това флаш, ще да се прецака и то яха. Хубаво, че и там го имаше. Защо го има? Ами на Б има. Не, флаш не мога да се отори. Не се. Аз се умитам от тук, защото ще ме размажа. Къде си ти? О, на 12 кръв. Не, мамка ти бе. Аз стоям детмач, ще ми умръзне. Не, аз съм 9 кила и сега още 1 кил и тогава. Аре, давай излагацио, давай с глобчето, давай! Трябваше с калашника, бе. Ама на 8 патрони има с калашника. 8 щела да ти стигнат, ама. Давай детмач. Малко хора с много. Чай да стана 10 кила. Добре, аз сега отивам детмач. Хубаво, чай аз да стана 10 и идвам. Добър мал. Аз ще дам блоква. Хубаво. Аз съм едноница, като направя 10 кила. 1 second until it gets flowing. Аз трябва салати. Тяхна игра. Си. Компати ще ми играят. Прави го, защото така само от тъпия компютър ще се чува. Нито играта ще се чува, нито ние ще се чуваме. Само да го обработим, да махнем. Аз не знам. Аз съм на 3 кръга, че сега ме убия, няма да ще го чува. Не мога да отворя една врата. Много е като защото съм малко. Гледай го това, как влезна от тук, бе. Сега ще паузирам клипа и когато вече свърши такова, когато свърши да почна пак да играя, ще го пустя да ми гледате постоянно. Ма този клип стана пред Така свърши, сега продължаваме. този клип стана пред теб. Пак не е така. Тама не бе. В момента снимам, да знаеш. Добре. Дръпни се от компютъра, бе, заболяма главата и хората няма да чуват. Да, бе. Ей, как ми го взеха? О, идеално! Да, ама си увеличиме от микрофона. Добре ли? Къща тихо! Така? Същата работа. Аре, идвам детмач, макар че не мога 110 кг. Фу? Една секунда и сега ще го оправя. Ей, така е добре. Така? Да, Така, чуваш ли ме мен? чувам та. Единица.
1 minute Много remaining. умира. Да взимаме АВП-ницето. Ние сме в нашата база всички. И да, и нашия другия един отиде някъде. И другия отива някъде, аз ще си остана в базата. Браво на него, чай да го видя. О, това го ненавиждам. Макар че съм го убивал бая пъти. Тук че има малко хора, не е яко в детмача. Не пич, как много това. Виж го, хакера бе. Хакера мазен. Ох, чичо, дупето пази. Оф, шо мапа. 7, 6, Next map. 4, 3, Оф, да сте много тъп мап. 1. Убиха ме. О, яка песен. Аз съм единица. Двойка съм. Док. В този мап го мразя, бе. Аз тук ще си игра с Калашников. Я глава ставя. Утре там. Къде си ти? Чакал. Чили, бе, чакал хакерски. Помазно се спалнах точно до него. Хедшот. Хакер. Cover me. Хора ще пусна, че съм дебил. Ей, сега ще пусна клипа на пауза, защото трябва да ида на едно място. На много важно място. Там ли беше? Там бях, бе, бате. Хакер! Избрали си първо. Не съм. Няма да го спирам. За сега няма да ходя на онова място. Това е неговото любимо място. Съм това да кажа. Чакай да видим. О, даже ме източи. И пак за малко да ни ме кръвне. Къде си, бе, слабако? Търъм, защо взех дигала, бе? Чао, чао. Чао, чао. То така е лесно, бе, батка. Някак ме стреля отвъд. Стената те гърмях. Ама ти. Пак е тебе. Чиш, какво отгоре ме стреля, бах ти. Аре. Абе, какво става тук, бе? Тук са 100 000 милиона, 50 000, 100 000. Това е точно до мен става. Направо. Буквално точно до мен. Тарам, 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 тарам. Ох, и то хакера го трансферираха. Ох, чи. Сега ще видите какво е хакерство, майерство. Бай-бай. Хакер мазен. Yes, хакера. Хакера е луд. Сега да Дай, хакерю. Дай. Ти. бе. Ой, киче. Приве. Дай се Спираш, това. нали знаеш? Айде стигайте. Айде. Ти Айде ли на кой ще се отваряш, сега че си добър с дигала? Айде де. Едно време не беше. Айде, оправдавай се, давай. Стой там. Седи, бе, ма няма стреляш, гръбам с дигали.
да се кари. О, Е, тука 50 000. Айде, умри. Айде, и двамата. дай, тикали. Дайде! Дай ножки, я. Къде си, бе? Стой там. Дай Седи, ножки. бе. Аз се видя, отивам. Аз съм на място, дето прибих. Тук има твой, мама ти стара. Сега ще се върна за вас, мама ви мръсна. Чай, че един тук пич се опитва да ме убие, ама не му се получава нещо. Дигали. Да, 50 човека. 5-10 човека. Хай! Ема аз бях на 30 кръво. Без дигали с калашничета и с... Аз съм на 65. Не ме трансферираха. Поне си имате достоен лидер, не към тебе. Мърметнах. Аз умрях сам. Аре, искам да си мина единица, мамка. Не съм свикнал да стрелям единичката, бе. Ой, киче. Хич не съм свикнал да гърмя единицата. Място! Е! Много ясно. Гроба, аз с този хакер. Аз не мога да видя, че е много. Пак ме трансферираха. Аре, умри. То това не си ти, бе. Що само ме трансферират? Защото съм много добър. Ой, киче. Хакера нещо малко да раздрусва. Дай напред. Честито умиране. Мале, там са 50 милиона. Ама сега, ако си единица, няма да играя, сега ти казвам. И аз минавам единица и ще си играем тим. И аз ще си играя с едно, не играя с тебе. Знаех си, че ще се спалниш зад мене. За малко през кашончето. Аре да довършим работата през кашончето. През кашончето, бе, брат. Ще видиш после на клипа. Също така, в ваша база. Да, в моя. Ако се видиме с Дигалета, аз с Дигал ще игра само. Чай, че хакера мога. Ба. Тарам. Сега след малко. Убива, бе. И казах само с Дигали, ама карай. Аз бях с Калашников, защото... Вчера пееше друга песен. Когато се сипвах с пилето.
Аре, гънгейм. Или не, аре вече да свършваме с клипа, защото стана бая дълъг. И така. Така, обаче аз не съм спрял клипа, защото аз снимам, ако не помниш. Трябва да убия за последно, ама те взеха. А да, ето да. И така, хора, последен кил не да го убия. Това ще бъде краят на епизода. Първи епизод на CS, дано да успея да го кача. И да, до скоро!